Празничната програма, с която община Гоце Делчев отбелязва 112-та годишнина от освобождението на град Неврокоп от османско робство, започна с откриването на изключително интересна изложба. Тя е с заглавие Кукерски игри, феерия от багри, магия и мистерия и е предоставена от регионални исторически музеи в Ямбул. Целта на изложбата е да съхрани традицията и показвайки автентичните маски, костюми и обредни сцени да я направи разпознаваема и разбираема. Изложбата е разположена в историческия музей в Гоце където ще остане до 10 януари. По-късно същата вечер бе представена книгата на еврокопският чинар на писателката Юлия Баймакова. Тя съдържа стихотворения за настоящето и миналото на град Гоце и района, за вилежителности, личности, традиции и природа. Приходите от продажбата и ще бъдат дарени за новостроящия се храм Рождество Христово в Гоце Делчев. Изложбената зала в Дома на културата в Гоце Делчев събра много любители на словото, които освен на чудните стихове на Юлия Баймакова, се насладиха и на изпълненията на децата от вокална група Неврокоп с ръководител Петър Карамфилов.